Началото на петия, последен етап от колоездачната обиколка на България бе дадено в Чирпан. Стартът бе около 13 часа. След това участниците в 69-тото издание на едно от най-емблематичните състезания с богата история у нас преминаха през територията на община Димитровград. Съпровождени от представители на своите тимове и от полицейски екипи, колоездачите бързо стигнаха до Хасково. Проблем по организацията, заради който бе объркан маршрута, не ги забави значително и те бързо излязоха от областният град. Близо 15-ти на състезатели водеха колоната. Движението бе спирано поетапно в участъците, откъдето преминаваха колоездачите. Там е спрям пътя, не мога да излезеш от тук. Не, защото тук имаме, ние от тук директно до Малил ще си задам. Разбрахме ли може? Затова така няма как да станеш от разпореждането да се спират всички. След Хасково колоездачите продължиха по пътя към селата Манастир и Книжовник. След това маршрутът бе в посока Стамболовското село Жълти бряг. Финалът бе в късния следобед в Момчилград. 69-тото издание на международната обиколка на България стартира на 27 август в София. Участие записаха 120 състезатели от 20 отбора от Европа, САЩ и Азия. В рамките на 6-те състезателни дни колоездачите преминаха общо около 800 км.